Бисмилляхир-рахманир-рахим. Днес продължаваме с темата за теохида, като фокусът ще бъде върху теохида и съдбата. Според теохида и единобожието, вярващият е убеден, че над всяко нещо стои Аллах, че последната дума е на Създателя. Аллах е над закономерностите, над пространството, над времето. Тоест, Аллах е над логиката. Съдбата по същия начин. Тя се проявява зад предела на закономерностите, зад предела на материалистичната логика, зад предела на закономерния свят. Затова теохида и съдбата са много тясно свързани. Да се приеме съдбата означава да се приеме изцяло величието и мъдростта на Създателя, която е над всяко нещо. Ако се отхвърли съдбата, това означава, че се отхвърля самият Създател. Ето защо вярата в съдбата е една от основите на вярата в ислямската религия. Съдбата ни облегчава, утешава ни духовно, психически. Тя ни облегчава, улекотява страховете, притесненията, които тегнат над нас. Човек се страхува от живота, страхува се от смъртта. Човек навсякъде частично умира в този живот. Умира от завистта, умира когато проявява себелюбие, умира частично, когато е високомерен. Човек губи любимите си, напуска родното си место. Всичко това са проявления на смъртта по един или друг начин. Човек губи чувствата си и така нататък. Съдбата ни прави с лекота да приемем загубите, да приемем трагедиите, да приемем всичко това, което ни сполетява в живота. Тъй като философията на съдбата означава, че след всичко, което ние сме направили, след всичко, което ние сме извършили по силата на нашата логика и закономерностите, не е задължително последният резултат да бъде според всичко това, което ние сме направили, а последната дума е на Създателя. Именно тук човек става герой, човек става действително свободен, когато приеме съдбата си. Най-свободният човек, най-смелият човек е този, който е успял да приеме съдбата си с задоволство и удовлетвореност. Затова и в исторически план ние знаем думите на един от сподвижниците, Сахаба, който казва, че исляма, единобожието, теохида, това е извеждане от тегостта на земния живот към широтата на отвъдния. Тоест, да приемеш съдбата означава да се освободиш, да излезнеш от робството на страха, от робството на притесненията, от всеки тип земно робство, което ние изживяваме. Следователно, много правилен изказ, излизане, насочване, бягство от тегостта на земното към широтата на отвъдното. Така че свободата е вид освобождение от този тип робство. Съдбата от своя страна е непредвидима. Тя се проявява, тя се явява в нашия живот тогава, когато не очакваме, тогава, когато не сме предвидели. Но когато тя е подплатена с пълна и силна вяра, тя никога не може да изненада. Така както ще изненада човек, който не носи в себе си вярата за единството на Създателя и съдбата. Ние имаме много примери в историята, когато човек без вяра в съдбата действително е изпадал в шок, в разстройства, дори е стигал до смърт, докато носенето на тази дълбока вяра в душата на вярващия винаги го облегчава, винаги го кара да се чувства по-свободен и по-смел в хода на живота.